Господин Димов, старт на подготовката, предполагам, че е излишно да питам каква е основната цел пред отбора. Ами да, то е нормално е да го искаме това нещо, да го желаеме. Желаеме да се подобрим класирането и естествено да се спасиме в края на сезона. Вярвате ли, че постижимо това с оглед класирането и точковия актив до момента? Вярвам и съм убеден, че ако може да направим една пълноценна подготовка, всички да са здрави и с тези футболисти, които привлякахме, плюс още един-двама, които са ми в полезрението и сме в разговори, мисля, че може да се справим. Доволен ли сте от селекцията, която се извършва до момента като новопривлечени футболисти и евентуално тези, за които споменахте, че ще бъдат привлечени? Да, за сега точно както си го представяхме и както си го искахме да ни се случи, ни се случват нещата. Не е лесно. Знаете, зимата е по-тежък период за трансфери. Може да се правят грешки, но ние този път заложихме на по-сигурното, на добри и качествени футболисти, които първо, че и тук като регион им е познат и са от региона и са играли в този отбор и знаем, че точно те ще ни повишат класата в атаката, където имахме най-голям проблем. Видяхме едно добре познато лице, Милен Гамаков. Какво е положението с него? Само поддържа форма или ще започне с Созопо да помогне през втория пулс? Не, Милен се поддържа форма с нас. Знаете, че през годините доста футболисти са поддържали форма с нас и в крайна сметка ние сме единствена професионален клуб в Бургаския регион, така че нормално е и той иска да се подготви по най-добрия начин за евентуален негов трансфер. А има ли шанс този трансфер да е в Созопол? Въобще даже не си го и помислям, но пък в крайна сметка всичко може да се случи. Благодаря, успех!